Добре дошли в моя канал в YouTube. Днес ще покажа пържоли с сос от синьо сирене. Започвам с нарязването на малко кромит лук. Той трябва да се нареже наистина на много ситно. След това, за обогатяване на соса, нарязвам бекон. Желателно е да е на ивички. Така в сух незалепващ тиган, първо слагам бекона и изчаквам на бавен огън, заедно с лука, да се карамелизират. Периодично разбърквам. Това отнема около 5-6 минути. Междувременно подготвям свински пържоли от котлет. Посолявам ги и от двете страни. След това подправям с смлян черен пипер. И за да са по-сочни, сипвам малко зехтин. В оребрен тиган слагам пържолите да се пекат на умерена температура. Според дебелината, те се пекат по 5 минути от всяка страна. Ето карамелизирания лук и бекон. Заливам ги с малко бяло вино. Изчаквам виното да се изпари. Обръщам пържолите, за да се изпекат на 5-та минута. Време е да намачкам синьо сирене. Слагам синьото сирене в тигана при бекона. Разбърквам и постепенно сипвам затоплена млечна сметана. Важно е да е топла, защото иначе ще се пресече. На бавен огън бъркам и чакам синьото сирене да се стопи. Готовите пържоли поднасям с прекрасния сос от синьо сирене и бекон. Изкушение за лакомници. А ето и съставките. 4 свински котлета, 50 грама бекон, 200 мл млечна сметана, половин глава кромит лук, 50 грама синьо сирене, 50 мл бяло вино. И да припомним как се приготвя. Нарязвам лука, нарязвам бекона на пръчици и пържа в загрят тиган заедно с лука. Подправям със сол и черен пипер пържолите и поливам с зехтин. Изпичаме ги по 5 минути от всяка страна. Бекона се залива с вино и когато то се изпари, се налива затоплена сметана. Слагам натрошено синьо сирене и посолявам. Варя на слаб огън, докато сиренето се стопи. А сега научете повече и за синьото сирене. Синьо сирене. Рокфорът със сигурност е най-прочутото и най-предпочитано синьо сирене в света. Тайната на неговия неповторим вкус се крие в магията на приготвянето му, която дълги години е пазена в тайна. Ето защо истински оригинален рокфор и днес умеят да правят само на едно място, в местност в Южна Франция, с център град Монпелие. В този район от векове населението се занимава с овцевъдство и съвсем логично се ражда удивителната технология по озряването на овчето сирене, в резултат на което в него се образува благородна плесен. Легендата за рокфора е следната. Млад пастир пасял стадото си на един хълм, недалеч от селището Рокфор. Покрай него минала овчарка от едно съседно село. Девойката била толкова прелесна, че той си загубил ума и съвсем забравил за закуската си от комат ръжен хляб и парче прясно сирене, която оставил в близката пещера. Когато се сетил за нея след няколко дни, пастирът установил, че сиренето доста се е променило. Било покрито с синьо-зелена плесен. Въпреки това той бил много гладен и решил да пробва парчето. Намерил го за превъзходно. Така се ражда великолепният рокфор. Отгоре царят на сирената е покрит с бяла, не много влажна и блестяща коричка, а вътрешността му представлява мека, високомаслена сърцевина от синя плесен, която образува неголеми ивици и кухини. Рокфорът се отличава с яркия си неповторим букет от вкусове и аромати, напомнящ налешници и горска шума. Технологията на първите етапи от създаването му е същата като на повечето сирена. Заквасване на млякото, отделяне на сиреновата маса, рязане на калъпа, разфасоване в съответните форми, осоляване. Главната особеност на миризливото сирене е неговото озряване, което трябва да стане в пещери върху дъбови стилажи при добра вентилация.
Десертно вино, ликьор и портвайн не минават без класическата компания на синьото сирене, което с успех влиза в състава на много салати, в пълнежа на различни тарталети, в приготвянето на пикантни хапки и сосове. Особено ценно е присъствието му в салатата Цезар, в приготвянето на броколи и карфиол, в салати с авокадо и рукола.